Тестостеронът. Тази така желана от толкова мъже и молекула. Този хормон, който ни кара да имаме повече сила, понякога повече агресия и който е пряко свързан с тренировъчният ни режим. Как да тренираме така и въобще как да живеем така, че да увеличим количествата на тестостерон в тялото ни, така че да имаме по-добри резултати. Ще ви кажа протокол, който знае от Андре Хуберман. Доктор Андре Хуберман, който знаете, невролог и офталмолог в Станфорд университета. 6 серии по 10 повторения от базови силови упражнения. Например, клекове, тяга, румънска тяга и въобще базови многоставови упражнения. 6 серии по 10 с около 2 минутки почивка между тях. Те ще ви дадат натурален буст на тестостерона. Освен това, какво трябва да правим, за да имаме високи нива на този хормон? Трябва да спим много добре, трябва да спим повече, трябва да не претренираме, но трябва и да тренираме. Трябва да имаме достатъчно достъп до витамин D. Също така помагат високоинтензивните упражнения, като спринтове, например. И нещо много важно, да ядем здравословни мазнини, като авокадо, ядки, семена, защото тестостеронът се произвежда от холестеролът. Няма да навлизаме в темата за холестерола, но трябва да знаете, че трябва да консумирате здравословни мазнини, защото иначе няма как да произвеждаме така важни хормони, не само тестостерон. Една добавка, която може да ви помогне за тази цел, е бабините зъби. Tribulus terrestris, който натурално вдига нивата. Това е билка. Избягвайте преяждането, избягвайте стреса и поддържайте нормални здравословни нива на подкожни мазнини. Освен това, сексът. Сексът вдига доста тестостерона, но ще ви кажа един трик. Когато има видео за това, за semen retention, за задържане, когато не пилеете семето си безразборно и оставите да се акумулира в рамките на поне седмица, нивата на тестостерон ще скочат поголовно. Затова внимавайте кога и как. Сексуалната стимулация произвежда тестостерон, но еякулацията, ако е прекалено честа, може да ги снижи. Освен това, студените душове ще ви помогнат за това. Изискват се топки, за да ставаш всеки ден под студената вода. Така че дързайте, но не се вманячавайте толкова в този хормон. Той не е решение на всичките ви проблеми. И както казах, твърде много може да не е хубаво. Защото много е трудно за управление тази молекула. И трябва да поддържаме добри нива, но все пак не е прекалено високи. По и тази причина хормоналната терапия с тестостерон е нож с две остриета. Като цяло не я препоръчвам за хора под 40 години. Другия край на проблемът е това, че съвременният мъж има твърде ниски нива на тестостерон. В този ред на мисли, при някои хора имат нужда от тази терапия, но е много по-добре това да се постигне с нещата, които изборих. Контролирайте стреса, контролирайте вредната храна, вкарвайте силови упражнения, 6 серии по 10 и другите неща, които изборих. И така може да се наслаждавате на тяло и ум, каквито заслужавате. Не спирайте да тренирате, не спирайте да се развивате, не спирайте да оптимизирате тялото си, циркадния ритъм, хормоналната среда, микробиомът и нещата ще се почнат да се подобряват. Ще отнеме известно време, но ще се подобрят. Хронично вдигнатите нива на кортизол потискат тестостерона, така че медитирайте.